царица ли е? Брега на Пазарджик? Да. Супер, че се скъсахме от плуване. А това да не е малката... Абе, малка. Я виж колко порасна. А сега не си харесва бюста. Ами какво да му харесвам? Опа! Да разбрахме, че тук в Хигия пластичната хирургия била най-добра сред човеците. Така е. Даже може и опашката да я махнат. Ама как така? Иначе как ще влезе в крак с модата? Е, тук вече ме хвана. Така де. Кой иска да стои на дъното? Не стойте на дъното. Бъдете седни гърди напред. Хигия и русалките знаят за нея.